Вече втори ден професор Тодор Кантарджиев, който е национален консултант по паразитология, и доктор Николай Андреев, директор на Националния център по трансфузионна хематология, правят проверка на документацията в Русенската болница. Проведохме доста срещи с институциите, които отговарят както за кръвопреливането в областта, както в болницата, и може да кажем, че колегите са правили каквото е било по възможностите им, каквото трябва. Системата е защитена до такава степен, до която се изисква от всички закони в Европа. Когато един кръводарител каже и има някаква причина, която може да доведе до отлагане от кръводаряване, лекаря, който е запознат с медицинския стандарт по трансфузионна хематология, може да прецени до каква степен може да допусне този човек до кръводаряване или не. Така че ние отговаряме на всичките европейски изисквания. Скандалът се разрази преди ден, след като стана ясно, че 80-годишен мъж е починал в туб диспансера след прекарана пневмония. Преди това пенсионерът е бил за лечение в УМБАЛ Русе с друг здравословен проблем. Именно тогава се е наложило кръвопреливане. Като е била прелята банка, взета при акция, провела се на територията на университета през месец август. Студент от Камерун е най-вероятният дарител. Като е по информация на екипа ни, той е отбелязал в анкетната си карта, че е боледувал от малария. Резултатите от проверката, която продължава, се очакват до края на седмицата.